От обиколките, които правех в района през тези последните 10 дена, аз усещах навсякъде топлина на хората, усещах тяхното желание в погледите да има промяна, защото те имат нужда от някой да сподели тяхните болки, тяхните неволи и тяхните нищети, защото те са много. Като почнеш от сметта, минеш през дървата за огрев, от водопроводна, от канализациите, от озеленяването на парковете, от детските площадки, от медицинската помощ. Много са нещата, които трябва да се решават. Наистина ще бъде много тежко и ще се почне след анализ от най-необходимото. А това е за мен най-необходимото, това е медицинската помощ, грижа за възрастните хора, сметопочистването и оправянето на двора в, както се казва, в общината. Имате ли информация за финансовото състояние на общината към този момент? Преди 4 години беше доста така лошо състоянието. Очаквам да е по-лошо, отколкото е било преди 4 години. Но има една поговорка, че който не го изстрах беше от мечки, да не ходи в гората. Така че аз не се притеснявам. Аз влизам в битката за Сунгурлари, влизам с каузата да се справя, независимо какво ще е финансовото състояние, се намира някакъв изход.